بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Скъпи брати и сестри мюсюлмани, изказваме безкрайна благодарност към Аллах Субхану ва Тааля за това, че ни удостои отново да се срещнем с трите свещени месеца Раджеб, Шабан и Рамазан. Месец Раджеб е един от месеците, който Аллах Субхану ва Тааля направи хурум. Месец, който според едно предание е месеца на Аллах Субхану ва Тааля. Нека в тези месеци направим всичко, което е по силите ни, преди всичко да направим подготовка, да посрещнем най-достойния месец в годината, месец Рамазан. Нека направим така, че в този месец, Раджеб и следващия в Шабан, свикнем с ибадет към Аллах Субхану ва Тааля, свикнем с добро отношение, преди всичко към Аллах, след това към себе си и след това към всички хора, с които живеем заедно. Доброто отношение ще ни даде сила, ще ни даде духовност, ще ни даде предимство и ще ни даде възможност да се справим с всички предизвикателства, които никак не са малко в нашето съвремие. Нека направим така, че в тези месеци ние да харесаме самите себе си. Нека направим така, че ние да сме доволни от това, което извършим. Защото когато ние сме доволни от това, което сме направили, означава, че Аллах Субхану ва Тааля също ще бъде доволен от нас. И много важно, нека не пропускаме да сме доволни от Аллах Субхану ва Тааля за това, което ни е вредил. Защото когато ние сме доволни от Аллах, означава, че и Той е доволен от нас. Да достигнем до задоволството на Аллах Субхану ва Тааля е крайната цел на всеки един мюсюлманин. Ето защо подготовката в тези три свещени месеца, или по-точно подготовката в двата месеца, за да може да посрещнем Рамазан, е именно полагане на усилия да се доближим максимално до рахмета на Аллах Джелле Джелалюху. Мухаммед алейхи салату ас-салям в тези месеци е правил дуа: Аллахумме барик лена фи раджаб ва шабан ва баллигна Рамазан. В превод означава: Я Рабби, дай ни беракет в месец Раджеб и в месец Шабан и ни дай възможност да се срещнем с Рамазан. Ние като мюсюлмани, живеещи в един много динамичен свят, живеещи в 21 век, имаме предизвикателството да се преборим с всичко, което ни заобикаля. За съжаление, в нашето съвремие, в 21 век, ние сме заобиколени от обстоятелства, в които сме предизвикани или които ни предразполагат да извършим дела, от които Аллах Субхану ва Тааля не е доволен. В този аспект ние на практика изживяваме хадиса, в който Мухаммед алейхиссалату ассалям казва: във времето близко до Киямет, един човек да живее според неговите убеждения, да живее според неговата религия, означава или се равнява на това да държи жар в ръцете си. Никак не са лесни условията, в които живеем, и никак не е лесно човек да живее честно и като мюсюлманин. Ето защо пред нас е една добра възможност. Пред нас е един сезон, месец Раджеб, месец Шабан, да се подготвим за месец Рамазан, в който ще очакваме да срещнем благодата на Аллах Субхану ва Тааля, в който Аллах Субхану ва Тааля дава награда, която не дава в другото време.
Аллах Субхана ва Тааля е този, който озарява сърцата и душите на хората. И ние се молим само единствено на Него да разтвори сърцата на всеки, да почувства сладостта на вярата и сладостта на ибадета, да даде възможност на всеки да се добере до елексира на тези месеци, до сладостта на вярата и ибадета. Аллах Субхана ва Тааля да даде щастието на всеки, който го търси от Аллах, да приеме ибадета на всички, иншаллах. Аллах Тааля да бъде доволен от вас. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи тааля ва баракату.